предаването днес ще видите. Криско с коментар за слуховете дали се е оженил и с новини за пътуването си отвъд океана. И още, българската Ким Кардашиан, Деси Павлова краде хитринки за ефектен външен вид и добра физическа форма от поредната световна звезда. Зейнеп ни разхожда и с острова Маврици и специална среща на кафе с танцора и хореограф Наско Месечков и съпругата му Кремена, които през октомври миналата година станаха родители. Здравейте! Добре дошли на кафе! Здравейте! Драго ми е да ви заваря отново. И макар, да кажем, макар в това мъгливо и доста мръсничко, така трудничко за дишане, току-що да призная, си схрупках бомбона преди ефир, защото ми скараха, че не мога да вляза с бомбон в устата с ефир. Който се надявах да ми помогне леко да започна да дишам малко по-добре. Не знам си на какво се дължи. Уязвимите групи, които не могат да дишат при не знам дали съм от уязвимите групи, но мога успешно да бъда изключително точен барометър, щом има някаква промяна. Говоря за замърсяването на въздуха. Сега тук сме подготвили бързо, само да започна с едно включване, да се види какво се случва в момента в София, конкретно. Един от сайтовете, които измерват чистотата на въздуха, има и други показатели, но ето тук сега ще го така оголемя, да се види мащаба. За София виждаме показателите. Сега виждаме къде е най-висок показател, 150 единици, отварям на место и директно излиза надпис нездравословно за определени групи. Значи, кои сте групи не знам, но ако не ви е много така добре на гърлото... Да, Гоце Делчев, той е близо до нас, това така е Борово. Значи, Бъкстон, Гоце Делчев, там има други неприятни събития от вчера насам и може би заради засиленото присъствие на автомобили, пък се е замърсил въздух, откъде знам. Полицай. Сега, не знам как отворих Африка, но тук мога да видим по западното крайбрежие, че е въздух има изключително чист за дишане. Виждаш, че на едно дистанция. Не знам, но както и да е. Говорим за София, така въздухът е замърсен. Колко трябва да е чистия въздух? Трябва да е до 50 единици, значи между 1 и 50 единици. Това е въздух, окей, виждате в Африка, хората си дишат добре. Някак си съм ви отворил на цял свят картата. Може да видите. Така, горе връщам, напътстват ме колегите и попадам вече тотално незнайно къде. И затварям тук, за да кажа следното. Значи, там където са 150 единици, които току-що показахме, висока влажност и така нататък, въздухът е изключително неподходящ за дишане, както казахме, за някои групи дори сериозно може да им повлияе. А ако е до 500 единици, значи в тия норми от 300 до 500, това е вече изключително нездравословно и трудно, дори застрашаваш сериозно здравето. Да. Така че ние се целиме между 0 и 50 единици. Айде да видим как ще го постигнем. Дано да стане. Да. Дано, и аз не знам как ще стане. Ли? Но пък днес е хубав ден. Така. Хубав ден, разбира се. Поетично сме настроени. Поетично сме настроени, защото, виж сега какво се оказва, как ми скърца окото, интересно, чуваш ли? Всеки втори вторник на януари. Втори вторник на януари. Това ще го повтарям, защото ще случи чак след една година. Точно на втория вторник. Но сълзи ми се. Говори за поезия и почва да се просълзява. Защото, виж сега, всеки втори вторник на януари е ден за поезия на работното място. Значи, като отиваш да работиш, просто отприщва се нещо лирично, да, изказваш го в стих и работа ти става така по-лекичка, ти самия ставаш по-креативен. Може да възпееш колеги нещо такова или не? Да възпея колегите не мога. Малко не съм подготвен, но нещо мога да импровизирам. Аз силно се надявам Криско, който всеки момент ще влезе при нас, да го да ударя на рамо и да го направи професионално. Но, примерно, аз мога да ти кажа, помниш вчера Златния глобус наградите, които вече втори ден се шуми за тях. Да. Едно импровизирано така стих, че ще захапнем с тях. Не искам Златен глобус. Кажи някаква друга награда. Еми или в Кан. За мен е кеф да бачкам в Нови Хан. Ето, виж, примерно това. Страшен си, просто... С Гала, Тара, Дани, даже и с Иван. Иван е Ханс, ако не знаеш. Тук ми трябва някаква рима сега. Няма да съм като Харви Лайнстейн, този кълпазан, защото аз тук паза поведение. Разбираш ли? Да, всъщност... И Суджук ще ям. Идвай да спасяваш, моля те. Моля те, защото не мога да го спра. Добре дошъл. Къде си ти в този ден, Слънчев? Люпиме Семки, аз и Ники Кънчев. Ето, виж как добре. А къде е Ники Кънчев? Драго ми. Привет. За много години. Те видя.
за много години. Добре. Да. Всичко е наред. Аз как си казах малко рязко, ама... Чудесни вести. Благодаря, благодаря. Събудихме те рано тази сутрин. Разбира се, ама то за мен е удоволствие. Той без това ще се смени скоро. Кафе отказваш. Кафе не пия, мерси. Добре, чай искаш и чай. Не, не. Всичко е точно, както казва поета. Трябва да имаш, трябва да си добре, защото пътуваш. Поета в днешния ден трябва да слуша. Не може. Мога ли да помогна нещо поетично, освен за Ники Кънчев? Не, кажеш или не, сега? Не. Всичко да, на участие, да. Срещу хонорар. Да, срещу хонорар. Значи, така... когато човек намери нещо, от което, в което е добър, трябва да печели от него. Значи е така, си метаме стихове. Аз не съм добър в това, виждаш, няма как да спечела. Затова спри с опитите. Спирам с опитите, да. И директно към Криско. Предстои нещо готино, нещо грандиозно, с което всички се гордеем, заставайки за теб. Естествено, ти напред, ние те следваме. Да. Кажи две думи, моля се. Какво предстои? За втори път отиваш в Америка, нали? Да, да, за втора поредна година ще правя турне в Америка. Миналата година беше съвместно с Мария Илиева, но понеже тя е на ръба да изкара един малък пингвин от себе си, затова... По-добре в България да го изкара, не в Америка. Да, затова сам ще се справя, въпреки ще ми бъде много трудно така дълга програма да запълня. Дълго ли е турнето? Ами, дълго е, да, 7 дати, може би 8. Чакай да си извадя да ви кажа и за всички наши зрители. Я кажи за българите, да, сега. В Штатите, ето отваряме инстаграмчето и ви казвам, значи на 27 започваме с Чикаго, януари. 31 януари Лас Вегас, моята любима дестинация. Супер. На 2 февруари сме в Атланта, на 4 Торонто в Канада. И Канада включваш, да. 9 сме в Нью-Йорк, 10 в Чикаго и завършваме на 11 февруари в Майами. На топличко малко и след това се палиме отново към София. Ти си го възпял това нещо в една от твоите песни. Имаше нали, сърцето ми лед като януари, т.е. Януари се случва и Жега в Майами. Значи, който е следил внимателно творчеството, трябва да е бил подготвен. Знаеш, що там свърши турнето. Да, между другото съм забелязал, че много често като пея някакви неща и след това се случват. Значи внимай какво пееш. Супер. И аз това се напреса. И пей за по-широк кръг от хора, така, включвай позитивно. Вчера си бил в американското посолство. Да. Какво ти казаха там? Значи, информация, Ами бяха много дружелюбни, поздравя всички, които работят в американското посолство. Запознах се с много хора там, които работят, бяха супер дружелюбни. Усетих нещо, че там се подхилваха едни готини жени, които работят и усетих, че много бързо така минах. Защото миналата година за около час-два чаках там, пък сега само влязох, бам-бам, Кристиан тука заповядай, ай, чао. Охо, а ти веднага ли разбираш, не беше ли изчакваш, не ти казват веднага дали ти дават виза? Ами казаха ми approved. Директно заминава и започва концертите. Супер. Еми, това е. Сега супер. Ти. Кажи, моля те, две думи, нов клип снимаш. Много си скефих, че там човек, който беше на гишето, нали, той беше американец и вика, нали, какво ще правиш там. Аз викам, I'm going to perform. И той, shake a little bit this bazooka. Викам, просто. Значи, ето, човека знае. Човека знае. Сега, за мен специално няма да бъде никаква изненада. Тия концерти няма да са посетени само от българи. Това е ясно. Ами, по принцип за българското общество, ако има чужденци, те най-вероятно ще бъдат приятели на българите. Да, поканени от тях, но 100% творчеството ти ще се пръсне и натам. Чакай, че те видях само тая грибна, имаше някаква благотворителна идея в нея, нали? Ами... Имаше нещо, не се сещаш, но има нещо... Но тези, да, Лео, нашия италиански приятел ги раздава. Да. Един път ходих в ресторанта, му беше много дебела сметката му, само за 3 шкембе чорби. Аз му казах, замяна на тази сметка, подари нещо. Еврейската част на България не може така да се раздава. Да, да, трябва да се вземе. Пак връщам те към новия клип. Две думи. Клип. Кой нов клип бе? Айде сега ще снимаш, там ще правиш нещо. Който си обявил като изненадваш. Ще бъде някаква изненада. Не знам какво ще бъде. Що нещо ще бъде. Свързано с лейбъла ти някакво. Да. Ние знаем повече от теб, бе, Криско. Не, вижте сега. Да, сега на края месец ще излезе нов клип, който е с новите ми артисти в лейбъла, които ще обявим в близките дни. Да. В близките дни. Ами да. Няма да си тръгнеш. Няма да е тук сега. Той ти намеква, че няма да е тук. Няма да си тръгне. Аз пък му намеквам, че няма да си тръгне отново. С най-голямо удоволствие, ако ще спина е това галце, което Кремена е декорирала най-вероятно. Да, така е. Така че до края на седмицата ще обявим новия артист на Адамант, който е мъж. Да. И след това изкарваме парчет, което ще към края на януари го пускаме. Много яко. Вече готов клипа. Вчера гледах финалната версия. Доволен си. Сигурен съм, че ще е супер успешно. Какви неща правят на една тита? Това е парче. Той не разкрива всички изпълнители, но ето за тази 10 милиона гледания за един месец. 10 милиона и вече надхвърлят. Вчера бяха 10,2. 10 и пол, както казах с македонците.
Виждаш супер. Ли? Еми, ето виждаш, получават се нещата. Значи, заряда. Гривната видях уж покрай гривната, исках да видя хълки, нещо. Аз разбрах защо гледаш на там ръката. Нищо не виждам. Само можеш да видиш изядени ногти. Да. Изядени? Еми да, аз това е от нерви. Еми, не, нерви, това е. Бачка не е. Значи, ако не си ям ногти, няма да ми идват идеи за битовете. Това е истина. Вярно ли? Да. Да. Е, гати, не си ги изял много, не са дошли много идеи. Може още малко. Не беше много стръгнал си. Няма стръгнеш преди да ми кажеш сега, каква е. Всеки път ще те питам, като идваш. Ожени ли са в гражданите или не са ожени? Значи, като ожени ще кажеш. Ама защото постоянно пиш неща. Първо гаджето му се смени фамилията. След това се снима с пръстен. Почнаха отново да пишат. Кажи, каква е истината да е? Страхотно е да пишат. Ама аз нека се шуми. Много странно. Защо човек трябва да съжалява тайно? За какво? Все едно сме някакви такива вони и колаети. Да си дишиш шайките, да са луди, да припадат по теб, защото иначе могат част от тях да се откажат. Не, нещо няма, не. И публично съложение няма да отказване. Стане. Разбира се, електората е твърдия за теб. Вижте сега, аз отдавна съм казал, ако правя сватба, тя ще бъде с вход. Ще може да ще има отделен сектор за всичко, което му отдават. 100 лева ще входа, за което пък нали, ще има много изненади за гостите. Освен това ще бъде продавано някакво списание, да го отрази. Няма така, ще направим реалити, както един рапър Gucci Mane направи 18 епизода за сватбата си. Подлеги на MTV. Ти ще направиш 20. Така че нещата в 21 век, те са гъвкави. Браво, е. Ето, чули сега от първо лице. Ако искаш, ние може да организираме сватбата, защото имаме опит. Правили сме така, че всичко ще се договорим. Да, мен ми трябва водещи, много неща ще използвам, понеже нова телевизия са ми големи приятели. Слобаря на Вандов, ще му кажа, искам всички лица на нова телевизия да дойдат. Пишно, нещо пишно, да водят. Така, че пишно и платено, точно. Както се разбрахме от начало до край. Жури ще има на сватбата. Не, булката ли ще оценява? Не, булката ще избрава. Не, вариант ще се булка. Саня, Любо, Заки ще дойдат, ще оценят всичко. Задължително. Ще се пее и ще е готино. Супер. Е, добре, като път нова телевизия с такива приятели. Накрая победителя ще вземем 50 хиляди. За младото семейство. Нещо, няма снимаме първата брашна нощ. Моля да поне това нека не дей. Остави нещо. Отдавна, отдавна японското знаме е... Е развят. Така е. Няма да е дял прошла на видността. Добре. Последно, казвай нещо. Все едно, каквото искаш много да ли. Бъдете живи, здраве и мамка му постои една страхотна година. И дарно, къде беше на по празниците? Бягам в София на нова година. Имах няколко ангажимента. Ти си беше на работа, искаш да кажеш. Да, на Коледа бяхме семейно, така. Да. На топлото огнище. Семейно с новото семейство или? С всички семейства обединихме. Значи всички общо. Да. Ами искам да пожелавам на всички, че 2018 година е годината на промяната, на готините неща, така че искам по-позитивно да бъдем по-обединени. Ето затова отиваме до щатите да обединим нашите сънародници. И въобще трябва да се правят големи неща, трябва да се рискува, трябва да бъдем смели, така че дерзайте и резултати да има. Така. Ще ви чакам. Как беше младотресение? Тази схема работи, младотресение, точно така. Много ти благодарим. Много ти благодаря. Успех на успех в чатите и Канада. До година разширяваш още повече. Минимум. Добро на три реки. Третия град по големина в България е Чикаго, както всички знаете, така че го пустим скоро. Криско, че ще те чакаме пак след турнето да разказваш. Всичко добро. И така с усмивки и закачки. Ай към един друг изпълнител готин, който си е мемлад. Успех на турнето. Да. Като говорим за младотресение, ето виж младите какво правят. Много голямо разстояние такова между нас. Голяма маса ни сложиха, прави ми впечатление. Да. Ще дойде така. Като говорим за младотресение, да заговорим за Кристиян Костов. Да. Друг музикант, който сега ще получи една... Кога сега? Значи няма да е толкова скоро, след седмица. Ще получи европейска музикална награда. Сега ще кажа каква е тази награда. European Border Breakers Award. Значи европейска награда за тези, които рушат граници. И сега не Елена Йончева да хукта да каже, чакай, какво ги рушим тия граници? Кристиян да излезе виновен, а това е една съвсем друга награда. Европа обединена, а ние нейни председатели. Да. Гледай как готино се получава. Първият български изпълнител, който получава такава награда. А тя разбрах, че е получавала тая награда. Много да, тя вече известни. Не е български изпълнител. Да, не, не, много известни е изпълнители. Да, аз говорих за български. Така, наградата ще е в град Грюнинген, Холандия, един пристанищен град, който, както ти добре владееш на нидерландски, знаеш, че не се произнася Грюнинген. А как? Хронинген или нещо такова. Малко ме боли гърлото и има риск да се изплюя
ползвайки точното наречие. Добре, тава наградата. Пристанищен град, който поинтересувахме се за него. Знаеш, петия най-подходящ за каране на велосипеди в Европа. Изключително млади общества, нещо като студентски град, но 190 000 човек. Да, мен ми изненада средната възраст 20-24 години. Да. Еми, значи Кристиан отива там и е абсолютно дете, защото ти на 24 са вече третата възраст в този град. Той Кристиан е възрастен за този град. Така ли? Еми, това Кристиан, е средната възраст. Той няма 20 години. Не знам, но 18-19, не знам на колко стане Кристиан. Значи, той е малък Кристиан, беше в шоу. Така, имаме договорка да се включи, примерно, по скайп или да гостува дори, да каже какво се случва с тази награда. Ще го чакаме. И ще го чакаме. Така. Добре, пришпорваш ме да давам. Пришпорвам те, защото има много новини. Давам бавен и лежерен тон. Да, доста са новините. Знаеш героя Джон Сноу, или не знаеш, както е, Джон Сноу е героя на актьорът Кит Харингтън от сериала Game of Thrones, да. Игра на тронове. Значи този човек, вече в цивилния си живот, не в ролята, е бил изгонен от бар, тъй като досаждал на клиентите, подпинал човек и започвал да се заяжда с хората в бара, който е посетил. Бара, дали му имам името или, ето, или го имам, не забравя. Седи на билярдната маса, ето, хора си играят, хората, попипвал по ръцете, по гърба. Да, не ме потупвай повече. Що да не те потупвам? Почвам да си изнервям леко. Хората са си изнервили. Хората си са си изнервили и са извикали управата за съдействие. Mm-hmm. Бил е помолен актьора да напусне заведението. Напуснал го, но веднага след това се е върнал и почвал на нов глас да пее тиролски песни, да ги изнерви, да ги рита по кокалчетата и да крие топките на билярната маса. И тогава охраната вече се е подосала, защото опитал да скрие и неговите топки, което вече е прелял чашата, да. Фанал го и го изфърлил и сега не знам, мога да бъде свален от сериала. Какво ще кажеш? По подобие на TSX скандалите, които тресат Холивуд. Аз ще ти кажа за едно друго пиенде, откровенно, не толкова известно, направо си е безизвестно. 39 годишен, не, не за тебе. Не съм на 39, да. Да, просто това вече ставаш известно пиенде. Така, 39 годишен, който навръх нова година, управлява автомобил си пиян и сам решава да се обади значи, това на... Това не е навръх нова година. Това е началото на новата година. Това е навръх старата. Нали? Нека да добре, ползваме точно навръх по-хата. Старата година се обажда на 911 и кара, управлявам цяла нощ колата си. Много съм пиян. А, това е в Америка хората ли? Хората се опитват да го спрат, питат го къде се намира. Той казва, изобщо не мога да... Не знам къде се намирам, не мога да се ориентирам, обаче съм малко гладен, ще спра да хапне. Как се казваш? Не мисля, че обаче... Добре, че не ми е поръчил пица. Казвам, не мисля, че съм удачно сега да ви кажа как се казвам. Не ми е ясно, като никаква информация не има дал, как са го открили, знаят, че това е симпатягата. Най-вероятно да, си е говорил по-дълго по телефона, сигурно са го засекли. Може би, не знам. Ето, както виждаш, човека си се хвали. И той, но, и риболовец. Не, той не се хвали, той искал да каже, че кара пиян, да го спрат. Значи, виждаш просто тъгата на един американец средна възраст. Да се напиеш нова година и да няма на кой да се похвали, че се напил, да си кажеш едно здраве, да звънеш на полицията, да кажеш, че шофираш пиян. И той вече се чувства нещо като свръхгерой, Батман. Мислиш ли? Мисля. Значи, абсолютно тъжна история. Добре, че им стана Тръмп президент да развесели малко нещата. Сега, друго ще ти кажа, там където не е особено весело и въобще президента няма толкова думата, колкото има думата един върховен религиозен водач. Говоря за Иран. И новината, която от вчера вечерта започна леко да се коментира, а именно забраната на преподаването на английски език в началните училища в Иран. Решението идва от върховния лидер Аятолахът Хаменей, който има властът абсолютно всичко, съдебна система, банкова система и въобще каква ли не система. Върховен лидер. Абсолютно върховен лидер с много, много тежка дума. Той над президента ма е. Над президента. Той определя кой може да се кандидатира за президент. Назначава и уволнява хора от обкръжението на президента въобще. Е изключителни правомощия. Този човек президента май му се противопоставя в конкретен случай. Президент се противопоставя плахичко така, опитвайки се да каже, че сега, всъщност какъв е конфликта? Да не се изучава английски, тъй като това пропагандира навлизането на западната култура в Иран. Тук пък президента надига глас, Хасан Рохани се казва, и казва, че всъщност броженията сред хората не са за това, че вечна борба има за повече пари, и желание за по-добър живот и чисто битов план, а всъщност хората искат по-голяма свобода. Може би намеквайки това силно присъствие на Аятолаха в
управлението на държавата. Така или иначе, според поддръжите на властта, протестите са спрели, протестиращи пък те продължават, макар с изместен център, дори в социалните мрежи. Аз ти предлагам да прескочим следващата новина и да минем към другата, която е свързана с пък един доста либерален политически режим, май се оказва. Така, защото... той не е чак толкова либерален, защото аз направих свое паралелно изследване. Говорим за следното. Ударно сега. Не ми е добре слушалката, извинете ми, ще ме махна, но ми шуми постоянно. 160 влизания на порно сайтове, в порно сайтове адреси, дневно в британския парламент. Представяш ли? Всеки ден 160. Значи, ако днес са 150, утре са 170. Това е усреднено за 3-4 месеца. Казвам ти, че е либерален режимът там. Либерален, обаче аз какво направих? Отидох в редакцията на кафе, Нова телевизия, там където преди малко даваха репортажи, новооткрития булевард, така. 20 до 30 човека е тази редакция. Да. 180 влизания дневно. Значи, моля ми кажеш, британския порно парламент... сайтове ли? В порно сайтове. Ние сме само жени, ти пък ни изкара... Вие сте, ние сме, значи има и мъже. Да, има малко мъже, да. Освен това, признавам, това е само Ачо. Признавам, че аз и Ачо... Върнам цялата вина, значи, на сценариста. Аз и Ачо поделяме 150 влизания и да, вие останете 30. Но, за какво става дума? Интересното кое е? Там имаше един секс скандал. Такъв, който поразтресе вследствие на Холивуд и въобще обръща внимание цялото това нещо. Да, до оставка. Вице-премьер, значи това не е просто някакъв администратор. Вице-премьер подаде оставка, тъй като бе уличен, че лъже, че посещава порно сайтове и си сваля съдържанието. Аз не мога да разбера, вице-премьер си на Британия. Значи това, можеш ли да не се сетиш, да си теглиш у вас, гледай си, свали си, преди си каквото си искаш. Може да отидеш, няма да коментирам. Нужда. Абсолютно заслужено оставка, пък и лъже. Вместо да кажа, гледай, младшия ми асистент... Ама те всички казват, че голяма част от тези влизания са абсолютно случайни, което възможно е да има такива. Най-вероятно така. Знаеш, че има такива вируси, смейли и препратки от сайтове, сега отваряш си почтата. Да, но всичките някакси странно. Но да кажем, 20% е целенасочено влизане. 8500 компютъра са там, в помощ на парламента. Помагачи, основна дейност на самите депутати. Знаеш ли какво е сапиосексуалност, като говорим за влизане в порно сайтове, да излезем от... Знам какво е, но сякаш не знам. Ми, сякаш не знаеш, но и двамата научихме сега, че е полово влечение към интелекта. Всъщност, хората, които са сапиосексуални, са много по-привлечени не от физически данни, а от интелекта на обекта. Аз не го знам, защото няма как да привлека някой... със своята интелигентност. Ти така ме привлеча. Ти така ли? Мислиш, че... Мислиш, че е заради тази осанка. Не. Не е така. Всъщност, оказва се, че все повече хора са привлечени точно от интелигентността на противоположния пол. Всеки десети млад човек е така, като все пак интелигентността не трябва да е свръх. Трябва да е около 120 коефициента на интелигентност. 135 вече е плашещо, а пък да не говорим за повече, където са и по... Добре, разбрахте сега. Само набързо, тъй като имам един топ-редактор, който е и секси, и интелигентен, и отлично в тая новина се вписва. Днес нашата Ванче Дикова има рожден ден. Ванче, че си рожден ден, да си много здрава, така мобилизирана, стегната и усмихната. Да. Пожелай ти нещо, че влизаме пожелавам реклама. Пожелавам и аз, Ванчето може да привлича не само с интелект. Ванчето си така е секси и сладка, всякак може да привлича тя. Добре е да ти е честит празника, Ванче, да сте здрави всички вкъщи, много те обичаме. Тара ми крещи от 2 часа, че трябва да видим... кой сега и откъде ще ни поздрави? Кой сега е номер едно? Няма ли? Еми, добре, реклама. Ма след това много... След рекламите остава да видите. Българската Ким Кардашиан Деси Павлова краде хитринки за ефектен външен вид и добра физическа форма от поредната световна звезда. И специална среща на кафе с танцьор и хореограф Наско Месечков и съпругата му Кремена, които през октомври миналата година станаха родители.